Моля, да видиш колко е хубаво тук. Давай, тихо. Тихо. Само това снима, аз няма да се показвам. Само това се снима. Става да. Не само това е. Добре ли се справя? Тук мога да го гледаш. Капитан Джак Спаро. Слушал съм се те. Ти също знаеш как съм. Виждал съм те някъде. Дуелирахме ли се? Теб е Джордж II, херцог на Брауншвайг, Люнебург, главен ковчежник и курфюрст на Свещената Римска империя, крал на Великобритания и Ирландия, също и твой крал. Пак не се сещам. Бях уведомен, че си дошъл в Лондон да наемеш екипажа за своя кораб. Зловредни слухове. Значи излага, че си Джак Спаро. Дай, стига. Но няма да ме отнася се за друг. Защо така не бъде? Защо така не бъде? Кристиан е тук. Излез от там, Кристиан и неща да вика моля на гърлото.